Готови ли си всички? Давай, да. Всички сме готови. Още не сме тогава. Готови сме. Айде. Венц, как се отразява психически, физически цялата сага около теб? Ми, нормално. Стрема се да не чета и да не гледам спортни новини. Много се говори, какво е твоето лично желание за твоето бъдеще? Ми, моето желание е трансфера да се осъществи, но все пак двата клуба трябва да се договорят и да изгладят различията помежду си. Готов ли се заложиш на 100%, ако останеш във Берва? Ми, да, смятам, че притежавам професионалните качества, че да приема това и да се боря. Ще бъдеш ли разочарован, ако останеш в Стара Загора и през пролетта? Да, разочарован не. Но няма да е точно това, което очаквам, но пак казвам, аз мисля, че съм професионалист, ще се раздам на максимум за отбора. Доколко влияе подобно нещо на психиката? Но се образи към колегата. Ми, достатъчно. Мисля, че не влияе кой знае колко. Ще видим като почнат официалните матчове. Как приемаш това, че ЦСКА не може да плати, да събере достатъчно финансови средства, да плати твой трансфер все пак? Това е вече повече от месец. Сериозно ли е за отбор с ЦСКА с такива претенции? Еми, по принцип ЦСКА е може би най-големият отбор в България, да не казвам най-големият, нали, да няма обидени, но имат своите проблеми и затова така се получава сега. Може чак да ги попитат, не мен. Реално ли е идната седмица да преминеш на българска армия? Пак ви казвам, това не го знам аз, те ще отговорят на този въпрос, ръководство на двата отбора. Добре, няма да